Да направя едно клипче с колегите. Десил, Лудия и Мюмюн. Десо, кажи нещо за клипчето, бе. Сега ти казвам, бе. Ами казвай. За Бог да просто ще му ударим на бира и това е. Така ли? Кой? За кой? За Ботев? Добре. Има преди този клип за спомен, ще го пазим. Добре. Само това ли ще кажеш? Да. И даже и на клипа пак си с алкохол в ръцете. Пияници. Кажи нещо за спомен, ще е този клип. Какво да кажа? Как беше? Как прекара? Студено, иначе перфектно. Нали? Да. Аз искам да кажа преди Лудия да снимам, че благодарение на фията на Лудия стигнахме до тук. Живот и здраве, дано и да си назакара. Нямам лоши думи за фията, ама какво да прави си? Луд, кажи нещо. Всичко е перфектно. И това е. И това е. Да, то повече от перфектно. Десо Илиев да не го чуи сам. Поздрав и за Десо, Илиев. Ако качим клипа, естествено долу ще има ха-ха-ха-ха-ха.